Здравейте, мили мои приятели, аз съм вашия Том и ще ви разкажа поредния смешен виц. И така, влиза Пешо в кабинета на шефа си. Чупи му компютъра и телефона, удря му два шамара, скача отгоре върху бюрото, изритва абсолютно всичко и почва да танцува пред сцепенение от ужас началник. Изведнъж вратата се отваря, подава се един негов колега и казва: «Тига, Пеше, пошегувахме се, не си спечели от джакпота». «Е-хе»,